Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Among Us. Преди да започнем, ако желаете още на тази игра, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. За всички, които не са били вчера на лайфа, искам да ви кажа, че сме адски близо до 30 000 човека в стрим канала, а тогава ще направим и раздаване на доста игри. Така че, ако някой от вас не се е абонирал и за него, линкче ще може да откриете най-горе в описанието, а в петък аз и Монстъра ще играем Sons of the Forest и още други игри. Като лайфа тогава ще започне в 18:00. А сега ви оставам с видеото и ви пожелавам приятно гледане. А, защо съм син? Чудно. Така, имам два таска тук. Штрак. Монстъра все още виси тук, чай, аз това не мога да го направя. Аз, Готио и Гави сме тримцата. Аз ви оставям момци. Трябва да съм на по-открити места, че вече имат кил. Сега ще спрат тока и някой ще умре. Затова аз направо отивам към офисът. И нека проверим кой е умрял. Радвам се, че не съм аз, оправиха го веднага. Така и да. Ето, че някой е мъртъв. Еми, ще се опитам да му намеря трупчето и съм почти сигурен, че е в сторич. Така. Нека отидем и да проверим. Ох. Не е в сторич. Темит. Значи най-вероятно някъде надолу трябва да е станал кила. Айде, де! Адор си седи тук и си аплодва. Разгеле! Отидох директно в Spiceman, защото имах шибана таска там. И качвам, видях Москов, качвам се отгоре от нагоре към Spiceman, там откъдето Москов май дойде. Имаш някаква грешка. Така ли? Москов е в лявата част на карта. Да. Ми беше е шейпшифтър. Москов, Алекс и Адро са напълно клер за това кил, значи. Ясно, значи това при мен е бил шейпшифтър и е бил импостър, ама не знам кой е. Фрогито също видях, последно беше в Electrical. Аз правих левия реактор. Москов дойде там. Не, не, кила беше преди реактора, тъй като аз видях на Vitals. Много е стар. Кила е много, още като почна. Да. Дали? Ема колона, да, не е. Значи да е клерал някой тога. Аз искам да питам Готио къде е бил, защото той последно беше с Габи. Аз я видях, мисля, че точно... Той! В лъжата. Аз я видях чакай, той. Чакай, чакай, защото аз се обърках. Аз тръгнах веднага надясно и си направих това тру-ту-ту-ту. После през лаборатория надолу и в Specimen Room видях някой, който правеше таск на това долу в ляво. И после Москов дойде зад мене. Чакай, аз бях той, който правих таска, там, защото имах 4 таска. Той не е бил! Аз... Нека от всичките вас служи. Не думай, ело! Айде, пак спряха тока. Е, нямат кил толкова бързо. Чайте да си го кача това. И ще ми остане само дясната, страшната част. Където, ако не ме убият, ще бъде цяло чудо. Да, буквално само там ще ми остане. Може да повися малко на камери, но шансът да му отрепа там е изключително голям. Чайте, че тук объркахме. Това поне е лесничко. Оп. Така. Да видим. Кой ще умре? Надявам се да не съм аз. Готио. Москов е долу. Гали си питона. Добре, добре. Гали, гали. Все още го гали. О!
Робито излиза. Този идва насам. О, те са спряли тока. Значи всички идват насам. Ангел, Фроги и Москов. Монстъра ми е нещо... Здравей, Сашко. Монстъра ми е малко с това, че не виждам да прави нищо съществено. Такова чувство имам. Няма кил, което е добре, но... Със сигурност могат да убият и най-вероятно ще направят дабл кил. О, не. О, не. Фокс излезе от вента. Чакай малко. Фокс излезе от вента. Така. Да, има кил. Защо не съм бутон? Защото аз искам да те питам нещо. Какво правиш в вента? Ми казаха го първия рунд. Hello? Кой? Как? Според тебе ще вентна ли пред теб, виждайки те, че минавам, а че минаваш? Аз не съм чул, what the fuck. Добре, аз имам да кажа нещо. Има няколко човека, които могат да потвърдат, че оправих Whites. Първо е Фроги. Адро и Монстъра мисля, че са клиер до края на играта. По принцип, това е която е клиер до края на играта, но тя леко умря. Значи, Москов нямам идея къде е. Фроги... В момента мога да кажа къде е. За тоя кил не са виновни. Аз, Фроги. Значи, искам всеки да ми каже къде е. Искам всеки да ми каже къде е. В момента. Аз искам да кажа нещо, чакайте. Като изидвах от спейсменка на админ и нали там се отварят наврат. Не бе, отивам към админ и към мъж ще влизам от админ от долната част, вратарица идва от към спейсмен. И Васето идваш сякаш от вента на отдолу. Да, там, да, защото не... Фокса излезе от там. Аз от това стирах да проверя какво има и видях, че има вент. Добре, Васето, Ангел, Адо и Монстъра са ми клир за тоя кил. Къде беше преди реактор? Васето може да ти каже, защото мисля, че той гледаше на камерите. Бях по-голе румъл и си гали питона. Питона. Да. А преди това беше в Weapons. А Фроги къде? Фроги къде беше? А между другото, точно преди реактора бях на админ и Алекс беше там. Оу, значи кил е... А, не на админ, извинявай, не на админ, а на communication. Там правих данно. Пред мен тя умрява към О2. Еми там някъде. А къде, къде е Фроги преди реактора? Само да кажа, че аз видях Адро преди реактора да излиза от частта, която е лава на админ. Адро е клир. Поред мен, по принцип... Къде ни постарец в момента са много слаби, защото няма... Ние там се видяхме и тримата. Има много хора, мислим, че не е окей да болтваме сега. Не, точно е Ангеле! Къде е Фроги? Какво Ангеле? Фроги е на реактора! Фроги е на десния реактор! Още повече съм готов с тази колко много време. Прия, вотна ме. Имам само един последен въпрос. Готио, къде беше преди реактора? Преди реактора? Да. Нали бяхме на електрисити към секюрити всичките? Точно преди почна реактора, къде беше? О, не мога да ти кажа къде точно. Готио, имаш реактора. Къде сега? Сега съм на communication, там те последната видях, аз бях вътре. The fuck? The fuck? Готио, имаш ли ключ? Готвя ми е леко с... Самото начало имахме. Късно. Ооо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 о. Фокса, троли, аз па не съм чул изобщо такова нещо. Добре. Отивам да си поема смъртта. То в спесимен какво друго може да се случи? Има ли вент всъщност? Какво става бе? В какво се ударих? Майко мила. Не мога да ходя. Тези са бързи таскове поне. О, здравей Москов, за теб поне знам, че... Ако си добрия Москов, няма да ме убиеш. Така.
Добре. Фокса е тук. Аз ви казвам, единия е монстър, почти съм сигурен. Така, я съм готов. Сега ще е станал кил някъде. Монстъра и ангел са сигурно. Тук или отдолу ще има кил. Гледайте само. Така, тук е чисто. Чисто. Значи някъде на бойлер рума сигурно има кил. Гледаме на камери. Той пък си тръг. Ох. Този питон. Адро. Саша ме убие, нали? Адро и монстра и... Саша стане дабл кил. Аз си тръгна обаче. О! Къде е трупа? Много важен въпрос. Скоф. Чакай сега. Само да кажа, много... само да кажа, току-що оставих Адров, Мусков и още някой горе на Електрикал. Да, Адро е чист за цялата игра. Значи може да... Чакай, значи трупа къде е в Електрикал, така ли? Сега нещо много странно се случи. Аз съм с монстъра долу на бойлер и го чакам да направи таска. И Розов идва... Менко, ти къде си? Аз съм, буквално съм в бойлер рума долу в момента, разминах се с Готио, той отиваш към офис, бях преди той в офис и гледах на Vitals, че има мъртъв и... Чакай. Чакай, Готио, на камера ти беше преди това, нали? Да, и видях някой как си гали питония. Което искам да кажа за Готио, че беше на камери, после изведнъж го няма, след това Менко идва отгоре, ивентва и отива на някъде и не виждам откъде си, но според мен... Не, според мен не си ти, защото ти отиде на много надалече преди това. Значи, Ангел, тя игра прави таскове и се обикаля като ми Василе, аз и Адро сме чисти. Разбери, до края на играта сме чисти. Всички са чисти, брат! Всички са чисти, брат, да! Не, чакай, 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 чакай. Адро и монстра, бяхте с Фроги, така ли? Тя е клир. Не през цялото. Не, не сме, само последните няколко секунди преди да вълт на тялото беше нас. Според мен един е Гочо и вълтвам за него. Аз вълтвам Гочо. Ще да му убие по-рано. Значи, Янкия момент, че той Фроги са ми със. Оставете ме си ми нас чаленджите ви. Саши ги минеш на спокойствие. Клоп! Изгонихме някакъв, ама... Не знам, не знам. Дано сме напред с тасковете, че... Така, аз съм готов. И сега остана да стоя далеч от всички. Да се потанцувам малко на камерата. Някъде е станал кил, нали? Да, монстър е умрял. Но къде? Къде знам трупа? Кой е! Фроги е, гледах я на камерите. Окей, okay, а къде е трупа? Къде е трупа? Горе, горе на десния реактор. Да. Гледах я на камерите. Фроги е. Йоана, добре. Съжалявам, бат. Мисъл... Предната игра, предния ден 4 пъти ми по-стар са... Това се още! Тя повече от... Много, много. Не, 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 много е, много е. Не, не може да се си толкова тъжко от началото на рунда. Монстър си правише мейза и Фроги отиде и го заколя като... Е, само на монстър е обиверя горкички, защо го заколяте? Ей! Аз и Фокса само... Монстър имаше от клиер хората. Аз и Фокса гледаме на това. Значи, аз мисля, че след като кикнем Фроги, трябва да спечелим играта. Ами, с готка, веднага след това изпуснаха... Другата не започва да говорят. Май не спечелихме, само казвам. Айде! Въобще не мога да играе по-удър. Аз си седя на камери и изведнъж ме кълцат. От началото на рунда, буквално повтарям имената на Готио и Фроги. От началото на рунда. Да бе, да. Фокс, е за това ти говори, ти като си импостър не повтаряш.
Фокса е, кикнете го. Да, окей, ели! Тай ми някаква сила. Нямам сила. Чудесно. Въртим ключа и е време за смърт. Айде, спряха тока, монстъра. А, не всъщност. Объркаха! Объркаха, спряха комуникации. О, не. Как успях да го прецакам това нещо? Направо не мога да повярвам. Оле-ле! Ще наливаме туби. Тук, ако не ме клъцнат, ще бъде цяло чудо. Нека видим. Едното е пълно. Айде, бързо. Дано няма никой тук, че... А, само едно бутонче. Easy! Харта и Фокса, и двамата са ми чернички. Малко ме притесняват. Не ме убивайте. Добре, не мога да повярвам. Мисля, че те са клир. Или поне така го играят. Штрак. Айде към камери. Аз да оправя тук жичките. И да видим евентуално, ако някой убие другия. Тук не видях с кой се размина. Здравей, Фокс! Моля ти се! Здравей, Готио, здравей, Фроги. Оле, дал молото точно до вента. Добре, свалихме го успешно. Фокс, ще си свършиш ли таск? Бъди полезен! Ах! Ангел е правил нещо тук, аз се плодвам на най-здуханите места. Спряха тока. Някъде е станал кил. Да видим обаче кой е умрял. Да, монстъра, брат! Сега, ако не е станал в спесимен. Бързо. Дано е тук, че... Харта е тук. Няма. Ох, как го изтървах. Добре бе, къде е станал този кил? О, не. Разгеле, че го открихте! Васе. Толкова сте съм пищяла и бягала в живота си. Васе. Да. Кой беше долу до мене? Къде е тялото? Не знам тук що. До мене? Как до тебе? Къде си ти? До мене? Как? Адро буквално беше жив преди малко. Да, да бяхме двамата лад. А, за това ти говоря! Стигаме, бро! Не пусаха! Пусаха светлини и ти изчезна. И за да видях пръскаща се кръв. Отидох нагоре и репортнах. Къде сте вие? Монстъра пак отишъл в някоя гълча да го убият соло. Фокс, твоята мизерия! Ти ми далия път ме преба. А къде си ти, Фокс, е в момента? На лаборатория сме. А какъв е шанса да... Къде е Алекс Москов и Ангел? Чакай. Аз не искам да питам Ангел какво прави към лаборатория. Значи Ангел... На камерите, как когато бяха изключени стените, Ангел ме заходи на електрика, отиваш към лаборатория. Ето кой го е убил! Имам друга теория. Възможно ли е колегата ми от театрото да изчака Васето да си бие шута и да го клъцне на цел в ръпорта? Не! Целия лук обикалям с това! Значи той не, не си прави тасковете и ми върви по газа, богомол към ръсна!
Което е възможно също сега. Защото е... Не, не, ще те убиват. Значи, направил съм няколко таскове. Ти просто обикаляш и си правиш твоите прости. Аз си върша работата, ти не си вършиш работата. Тия два, тия два. Аз ви предлагам да го пращаме Фокса да си купоня с автобус. Ей, леле, леле! Да. Ще ви убия, ако ме кикнете! Не, не, не! Не е той! Не е той! Ей, не е той! Кой го гласува са? Мале, вие всичките. Бате, това е като на българското гласуване! По сметка, наистина! Искам балотаж! Не го гласувайте! Щом Васето ме клирва? Да, и защо ли те клирва толкова? Леле, ще ви убия! Леле! Ако го изгорите, ако го изгорите, не сте добре наистина, брат. О, поне ще мине, поне ще мине таскоите. Изгоним обаче. Аз ще изгоря. Аз ще гласувам, аз ще гласувам за Ангел заради това, което каза Харта или кой беше. Скипнал да беше, скипнал сега, те ще гласували повече за мене. Вие не ме оставихте да се кажа просто. Казвай, казвай. Видях в лабораторията, там дето е ракетата, че бяха затворени вратите и си викам, 100% там има кил, отварям вратите, обиколих, нямаше никой. Ево. Е, той там го репортва, брат. Окей. Важна информация. Но добра информация. Ангел, Ангел. Оле, вали. Значи Ангел има скан, който иска да дойде да види. Следващия път като в София. Еми имате балотаж, давайте. Фокси сена. Дай сега втори рун. Не мога да повярвам, че Фокси оцеля. Така, никой ли няма да оправи светлините? Аз ще дойда да си направя това тук тогава. Мале. Никой... А, оправиха ги, добре, ебала. Сашко и Фокс, леле, летна се за мене! Хей! Кърлеш! Къш! Няма да ви има ли кил? Няма кил. Ела, ела, ела бе! Да видим къде има хора. Горе на лаборатория ще стане дабл кил бързо. Бързо! Тичай на там! Тичай! Харта е клиър. Тук само трябва да вдигне малко температура. Да. Много си про, Саши. Не, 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 чакай, да? чакай сега. Чакай, защо не? Нещо... Чакай, махни малко, видях нещо много странно. Така. Ангеле, ти как стигна до жичките в Кенефа? Ами, правих жичките в Пайсмен, да, бе, ама как... в Кенеф. А, от толкова бързо успя да стигнеш до Кенефа? Мога да стигна. Hard clear е. Hard clear е. Сканира се в момента пред мене и даже се движих наляво надясно да може да си махне скана, да види, че и аз ще сканирам. Hard clear е. Харклер. Аз... Ангел. Аре, готио. Аз съм инженер, бе, нали ви казах? Да, бе, той каза предната игра. Да, пак е... Не, бе, за кого го чувате? Чакай малко, бе, готио. Що лъж, аз съм инженер, бе? Чакай, за кого го чувате? Стана интересно. Кой е? Кой е инженер? Аз нали за това вентнах пред всички, бе, човек. What the fuck? Пак за пак. Да, те потри са вотнар за Шадо. Е, нормално. Аз вотнах за него. И аз? Значи ти си импостър. Ето, първите за сме, проси. Така... Леле, те светлини, бе! Е, няма да ходя да ги оправя, писна ми. Те с температури не бяха ли повече? До и 29? Добре. На мене скана ми е останал. Имам точно до вента. God damn. С кой съм тук? Габчо и Сашко. Какъв е шанса да са те двамата? Много мълчат. Его и Менко. Ай да се сканирам. Дрон 2000. Какво ме зяпата? Импостъри такива. Добре, аз съм готов. Невентна. Фокса е тука. Здравей, лепка малка боболечка такава. Къде отида нагоре? Искаш да ме закараш нагоре, така ли? О, не. Няма кил. Фокса е тука. Гледат ме на камери. Им...
импостерите са слаби, обаче не правят килове. Аз имам идея да се скрия горе. Тън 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 тън. Чакай! Кил е старал, кил е старал, току-що е някой евентнал. Да, да, точно, точно така. Добре, мога да... Да, да. Всеки да каже къде, всеки да каже къде. Фок, започваме от теб. Кажете къде са последните си. Тя точно къде съм. Къде си? В момента съм горе-долу между Weapons и Communications и отивам към бойлером. Потвърждавам. Така, мечето потвърждава. Точно да, минаха с Готю. Добре, Ангел къде е? Ангел е с мене. Аз съм бил с никой. Ами, видях Готю, синия, буквално спряха и само проблясък синьо, зато и казах лад и мислех, че Готю е друг цвят просто. Както и да е, да. Готю също е там, по, пред админ. По едно време бях в офис, където във себе беше и ти. Да, Сашко, къде си бе? Аз съм на Vitals. Дали е? Готю. Да. Фроги, моля потвърди, защото тебе те оставих последно на Vitals. Не, обаче Габи може да потвърди, защото през целия рунд... Защото вие двамата сте импостерите, нали? Я става да, това Габриел. Беше такъв. Ай на вас, че вие двамата. Че що седиш там на вента, пъпешо, кенефите, а? Що ти имам таз, бе? Имаш, че. Фокси, с тебе къде се видяхме, бе? О, кенефия, бе. Чакай малко, а ти как не виждаш от толкова далеч? Не те виждам от толкова далеч, гледах ти крачетата да, да. Отстрани. Да. Ай, не викай. Чакай, Готю, къде съм те виждал? Светлините изгаснаха, отидох, имаше труп там. Аз точно влизах и пича е ведно точно след мен. Това лъжи, защото последно с... Като го оставих, имаше си ток и ние слязахме надолу към О2 с Ангел. Да, не, това ти казах, значи, слушай са. А, не, сега. Оф, чакай. Добре, сега ще ви го обясня така. Сега ще ви го обясня така. Аз бях в шахтите и видях Shadow Fox как влиза вътре. В... security. И излиза и влезна в моя вент. Значи... Ей! А, чакай! Фокс! Ооо, значи... Знаеш ли защо мога да ти повярвам? Защото Фокса се опита да ме изменти като миналата игра. Ей, ще стъпя цялата игра! Не! Ей, ще стоя с тебе! Аз бях във вента и го видях как излиза и тази буква, леле, има шипшифт! Леле, посмейте да ме кликнете за шипшифт. Ама чакай сега, Фокс! Буквално даже ми потвърдиха платинга! Фокс, изчакай сега, когато шипшифтниш, точно когато да вентниш, се променя човечето каквото е било. Само ти ще кажа. И сега вълтнахте ли го? За това вече нямам идея. Няма идея! Загубихте играта! Е, следвай пожелава. Това е най-хубавия шеф-чиф някога. Дали беше Фокса? Щом тръгна нагоре и се отдели от мен. Знам аз неговата мизерна схема. Няма да се вържа втори път. Така. Готю е тук. Кой е обаче другият? Габи, аз се разкаря от мен. Така. Сега, ако стане дабл кил, сме рип. А, станал е кил. Въй... той с кой ходеше? Не помня. Чакай. Сега. Секунда. Секунда. Не, то... Често казано, аз не знам кой го убил, но видяхме и двамата. Смисъл... Значи аз не знам кой ме го видях. Бяхме на Vitals. И тръгнахме да търсим. Преди 10-15 секунди умря. Добре, така. И? И това е. Смисъл, видяхме, че умря и тръгнахме да го търсим. Аз просто предположих къде е. Ма търсим бутон ли? Фо? Или го намери? Не бе, намери го. А, къде беше? А, я кажете кой къде е. Четирима мога да защото... Фо? Буквално. Четирима мога да е клиърна. Кои? Значи Готю, Ангел,
Кой беше другия на камери, бе? Аз. Да. Човек, Фроги! Фроги! Чао! Чакайте. Защото всеки път си ти миналия път беше 4 пъти подред. Някой, видя ли второто място на офис? На офис ли? Къде? Да, готя ти, видя ли го на камери? Само едно ще ви кажа. Аз и въздуто няма как да сме... Второто място около офис. Значи момента в който тя... Момента в който Габи умря, бяхме аз и Харта на Vitals. И щом вие сте били четиримата, остава Фроги. Добре, Фроги. Добре. Пак аз. Сигурен ли сте? Не, ама... Значи първият човек... път беше 4 пъти. Ако си ти... Буквално бяхте... Готио, ти и Алекс бяхте на камери. Ние с Ангел сме чисти, защото правихме още в началото, го потвърдих, че се сканирахме. И сме двамата буквално. Буквално с колко 6 игри пак направихме, пак тя... Аз не мога повярвам. Това трябваше да ми е една... Аз спечелихме! Айде, Фокс! Видя ли ме? Брат, какъв е шанса? Как Фокс е 0-6 до това? И аз не мога. Е, какво не може да е, брат? 11-ти клас ме си, бе. И познайте кой отново не е импостър. Аз съм просто... невероятен. Така, штрак, да видим кой ще умре. Не. Вече ми е ясно кой ще умре. Аз съм единя! Веднага се оправиха. Има ли кил? What? Няма кил, не мога да повярвам. Добре. Оправяме това. Слайпваме картичката и... Все още няма убийство. What? Добре. Готинко е, че нямам задачи в сторич. Иначе... Ри просто. Кой влезе тук? Ангел. През прозореца мога да гледам? What? Добре, това не го знаех. Играл съм толкова много Among Us, но не знаех, че можеш да гледаш през прозорци. What? Здравей, Харт. Не ме убивай, моля ти се. Сега Фокса го няма и няма кой да бърбори. Добре. Направих всичко тук. Е, той монстър живее точно винаги по 10 секунди. Това обаче май е дабъл кил, защото двамата по едно и също време горе да умреха. Добре. Добре съм ти. И аз те е по задача. Какво се случва сега? Монстъра винаги умира на първата секунда. Аз не знам той защо изобщо идва. Буквално почваме и умира, Така. А! О, това с водата май ще бъде бавно. Сега ще ми отрежат главата. Най-вероятно. Ако не са вече отрязали на някой друг. Добре. Жив съм, не мога да повярвам. Явно няма аз да умра. Може би. Дайте да оправим тока, защото останалите явно са далеч. Или тука са отрепали някой. Не. Пре. Аз. Пред уепанс. Да кажа, аз... клирвам Адро. Буквално през лайт се на ме уби. Бяхме си заедно. Държахме се за ръчичката и по-нещо. Менко беше жив преди около... А, че са други, няма за друго, ма държава. Кайн да ги... Кайн да ги...
Значи аз мога да кажа само едно нещо. Като пълнене на деталци, тук мога да съм сигурен, че карта е един, защото ние не знаем какво се случва. Кои? Аз не разбрах какво каза. Значи, що ме е толкова добър харта, значи е той. Ама да, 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 да сте вие двамата, защото ние не знаем какво се случва. Алекс е силно с клиер, защото съм... Ама какво дабъл кил, нали вие сте там при киловете, бе, брат? Не, не, не. Аз сам се волтвам, човек, не мога просто. Не, вие сте скандални. Кой лотно за мене? Така. Дали не загубихме? Не разследваха абсолютно нищо. Директно се гласува. Сашко не знае къде се намира. Аз не следя нищо, защото няма с кой да седя. Всички измряха. И остана другият наистина Деадро. Спряха тока, сява в спесимен. А, Фрогито излиза от тука. Здравей, Адро. Еми, Адро, мога да ти кажа лека нощ. Що? Е, как що? Защото да, разминавам се с теб и виждам труп. Мисля, аз се разминах с него, той отиш към спейсмен, аз излезнах. И откъде излезе? От към админ? Е, аз те не засякох, значи. Не знам, пак не, казвам. Значи, ако аз ви прецакам играта, съжалявам, но казвам ви какво съм видял. По-добре, дай че да скипнем, а то ви вече всички вълнете. Въй... Аз казах ли ви? Значи, що никой не знае? Що не? Рунда на дропчипа съм. Слизам надолу, спират лайт, си викам, харта е, няма какво да стане. Отивам, правим лайт, минават някакви раути, ау, убиваме харта. Аз съм просто ванга. Значи, просто баба, ванга. Само да кажа, защото се похвали, защото се похвали, че не знаме какво става, ние наистина не знаехме какво става, никой не говори, ти си мълчиш, ти си брат. Съжалявам. Еми, по пътя на логиката, изгонихме двамата импостъри и не мога да повярвам, че се оказах прав. Надявам се да сте се забавлявали с видеото, ако е така и искате още толкова дълги видеа. Щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!